На ръба на капацитета си са COVID-отделенията в Варна. Забеляза се тенденция за увеличени интензивни случаи, т.е. дори да са по-малко заболели, тези, които се нуждаят от интензивно лечение, са повече. Народните представители гласуваха на първо четене промените в наказателно-процесуалния кодекс и въвеждането на фигурата на прокурор, който да разследва главния. Препоръки за ваксината на компанията Moderna в САЩ. Ще бъде ли това втората ваксина след тази на Pfizer-BioNTech, която ще се използва в щатите? Добър ден! Това са обедните новини по света и у нас. COVID-отделенията във Варна за тежко болни пациенти работят на ръба на капацитета си. Към момента има само едно свободно легло за интензивно лечение. Това заяви областният управител на Варна Стоян Пасев. В същото време все повече са пациентите, които се нуждаят от интензивни грижи заради осложнение от инфекцията. Каква е ситуацията в момента във Варна? Ще разберем от Даниела Цекова. Добър ден! Здравейте от Варна. Точно така, сложна е обстановката тук в болниците във връзка с леглата, които са за пациенти в тежко състояние. Към момента няма нито едно свободно легло за лечение на COVID пациенти в тежко състояние, нито в многопрофилна болница Света Анна, пред която се намираме в момента, нито в Военноморската болница. За една седмица 54 медици и други здравни работници са дали положителна проба за COVID. 76 останалите свободни места, които са в варненските болници. На територията на Варна и областта няма регистрирани огнища с заразата, което означава, че COVID се разпространява дифузно в рамките на семейството. Ето и подробностите. За последната седмица регистрирани на територията на област Варна от COVID-19 положителни случаи са 1262, т.е. набелязваме спад в сравнение с предходната седмица, където бяха 1936, т.е. около 700 човека по-малко. Починалите обаче са отново 65, като се запазва броя на случаите. Предходната седмица бяха 67. Забеляза се тенденция за увеличени интензивни случаи, т.е. дори да са по-малко заболели, тези, които се нуждаят от интензивно лечение, са повече. Общо за област Варна случаи регистрирани положителни проби за COVID-19 достигнаха 13 700 човека. Добрата новина е, че днес очакваме тук във Варна да пристигне фризера за съхранение на ваксините. Той ще се намира в Центъра за спешна медицинска помощ и в него ще могат да се съхраняват около 600 000 дози от ваксината, а самите ваксини ще бъдат за 5 области от цяла Североизточна България. Даниела Цекова за усложнената ситуация в COVID-отделенията в Варна. Действащите противоепидемични мерки работят и дават възможност на здравната система да си поеме дъх. Това каза директорът на Пирогов, професор Асен Балтов, в студиото на Денят започва. Въпреки това, през последните три седмици в спешната болница ежедневно се преглеждат по 300 COVID пациента, което показва, че натискът върху системата не е намалял. Тази година празниците няма да са в познатия ни формат, но светът няма да свърши, ако ги прекараме само в компанията на най-близките си хора, заяви професор Балтов и добави, че целта на щаба е в началото на януари да имаме максимален брой здрави българи, които да се вакцинират. Според него силните антиваксърски движения са причината хората да се страхуват от вакцинацията. Ние изчакваме регулацията на ЕМА, т.е. на Европейската агенция по лекарства, и през това време доста антиваксърски движения набират скорост, защото те знаят, че ние нямаме право да говорим за ваксината преди да излязва одобрението от ЕМА. В момента, в който ЕМА одобри ваксината, ще видите как трендът ще се промени и много хора ще разберат, че тази ваксина е безопасна. Може да се разчита на нея и ние силно се надяваме, че процента на желаещите ще се увеличи. Още повече, че ще има и сериозна информационна кампания. Според Балтов, мерките са добри и вършат работа. Въпреки че някои браншове са недоволни, основното е да се запази живота на хората, каза още директорът на Пирогов. Ресторантьорите обаче се оплакват, че щабът не е изпълнил обещанието си към бранша, заведенията да отворят за празниците. Отново в последния момент
се оказа така, че тези всички колеги, които са обявили куверти за нова година, ще трябва отново да отменят резервации, да връщат капара. Ние отново станахме изкупителна жертва и ние така се приемаме наистина. Това е абсолютна дискриминация към нашия бранш. Според професор Балтов обаче, българите трябва да стиснат зъби и да приемат, че тази нова година няма да е като останалите. Младите, разбира се, винаги искат да се веселят, да празнуват, но мислейки за по-възрастните хора, ние трябва да имаме една отговорност и съпричастност. Мерките в страната трябва да останат поне още един месец. Категоричен е директорът на спешната болница. Той обаче е против въвеждането на вечерен час и локдаун, каквито важат в повечето западноевропейски държави. И към криминалните новини. Полицията в Пловдив задържа крадец, който се представил за пациент с симптоми на COVID-19 и така влизал в специализирани кабинети в поликлиники и болнични отделения. Оттам той отмъквал мобилни телефони и ценни вещи. Сигнали за кражбите били подавани в продължение на седмица. Мъжът е на 25 години от град Кричим с множество криминални регистрации и наскоро излязъл от ареста, уточняват от полицията. Близо 24 кг кокаин на стойност 2 милиона лева е бил задържан на граничния контролно-пропускателен пункт Лесово. Те са били в лек автомобил и са задържани при излизане от България към Турция. Наркотичното вещество е било разпределено в 22 пакета и открито при митническа проверка на кола с белгийска регистрация. Автомобилът е управляван от 23-годишен криминално проявен мъж от Ямбол. Той е задържан за 72 часа. Днес окръжната прокуратура в Ямбол ще поиска постоянна мярка за задържане под стража. Същия бил селектиран от служителите на агенция Митници по метода на анализ на риска, вещество, което на наркотеста е реагирало като кокаин. Образовано досъдебно производство. Наказанието, което предвижда закона, е от 15 до 20 години лишаване от свобода и глоба от 200 до 300 хиляди лева. С 100 гласа за и 48 против, парламентът прие на първо четене предложението на управляващите да се въведе фигурата на прокурор, който да разследва главния прокурор. Дебатът в залата беше само между ГЕРБ и БСП, които се обявиха против предложението. Иво Никодимов проследи заседанието на Народното събрание. Добър ден, Иво, с какви аргументи управляващите защитиха предложението си, а от левицата се противопоставиха? Добър ден. От БСП се противопоставиха на това предложение с аргумента, че след решението на Конституционния съд вече всеки прокурор може да разследва главния прокурор и няма необходимост от въвеждането на специален прокурор за подобен тип разследвания. От левицата смятат, че трябва да се мисли за законодателни промени, които да гарантират, че този, който разследва главния прокурор, ще бъде независим и няма да може по никакъв начин ръководството на прокуратурата да му влияе. Управляващите от ГЕРБ обаче смятат, че пътят за независимостта е именно чрез въвеждането на прокурор, който да разследва главния прокурор, който да се предлага от не по-малко шестима членове на прокурорската колегия и да се избира с обикновено мнозинство от Висшия съдебен съвет. Възнамеряваме този законопроект да стане факт до края на мандата на това Народно събрание и да стартира, разбира се, процедурата за избор на такъв кандидат. Ние ще направим необходимото и възможното да бъдат приети тези промени, защото по този начин ще отговорим както на обществените очаквания, така и на очакванията на нашите европейски партньори. Това, което ни притеснява, е начина, по който се предлага да бъде избран този разследващ прокурор. Между първо и второ четене ще направим предложение. Общото събрание на прокуратурата трябва да излъчи разследващия прокурор. Как си представяте съществуването на главния прокурор и на неговия супервайзор, както удачно се изрази уважавания колега Явор Нотев в правна комисия? На главния прокурор и на неговия вариант бис, на неговото алтер-его. Не знам как си го представяте. Единия ще гони, другия ще бяга. Единия ще рови, другия ще крие или двамата ще дадат един срещу друг, като в уестърн ще гледат в очите и ще чудат кой пръв ще посегне към наказателния кодекс. Но има много по-ясно и лесно решение. Става дума за промени в наказателно-процесуалния кодекс, за които съм ви говорил многократно, за които сме ви обяснявали и предлагали многократно и които ще позволят отказа от образуване на производство да бъде контролиран от съответния съд.
С предложението, което правите във вашия наказателно-процесуален кодекс, вие отнемате функцията на прокуратурата, т.е. съдът искате да изземе обвинителните функции на прокурора. Управляващите са категорични, че след гласуването на първо четене ще изпратят този законопроект за мнение в Венецианската комисия. Иначе днес заседанието на парламента започна с тъжна вест от трибуната. Председателя на Народното събрание обяви, че късно снощи е починал народния представител от НФСБ Валентин Касабов след усложнение от коронавирусна инфекция. Депутатите с едноминутно мълчание почетоха паметта на Касабов. Благодаря ти, Иво Никодимов, с новините от Народното събрание. Софийската градска прокуратура предаде на съд 22-годишния Кристиян Николов, обвинен за катастрофата, при която загина журналистът Милян Цветков. Инцидентът стана на Великден. Тогава джипът му с висока скорост връхлетя върху автомобила на Цветков, докато чака в колата си на червен светофар край столичен мол. Минути след това журналистът почина. Николов беше задържан веднага след катастрофата и ако прокуратурата не беше внесла обвинителния акт в рамките на 8 месеца след задържането, обвиняемият трябваше да бъде освободен от ареста. Според прокуратурата има достатъчно събрани доказателства, свидетелите, записите от камери и наркотиците в кръвта му. Джипът на Кристиян е бил технически изправен и той имал възможност да го управлява и да спре преди удара. Имал е пряка видимост, видял е червения светофар и колата на Цветков пред него, сочат събраните доказателства по разследването. И отново на COVID тема – облекчение за пациентите. Издаването на електронни рецепти у нас стартира официално от днес. То трябва да намали административната тежест в работата на лекарите и да редуцира възможността да загрешки при фармацевтите. До края на май 2021, паралелно с електронните рецепти, ще се издават и хартиени. Причината – на всички лекари и фармацевти разполагат с необходимия софтуер. Пациентите, получили електронна рецепта, ще се идентифицират в аптеките с ЕГН. Те ще имат достъп до списъка с предписаните им медикаменти в персонално електронно досие. Освен рецепти, личните лекари вече могат да издават и електронни направления за изследвания и прегледи. И към ситуацията с коронавируса у нас. 2042 нови случаи на заразени и много повече излекувани. 3218. Това отчита единният информационен портал за днес. Направените PCR тестове през последните 24 часа са повече от 6800, което означава, че близо 30% от тях са положителни. Недоволство заради закриване на дом за хора с психични разстройства в монтанското село Говежда. В дома са настанени 70 души. Той е сред специализираните институции в страната ни, в които настанените трябва да бъдат изведени в друг тип центрове за грижа. Решението на правителството за това е в отговор на изводите в доклад на Съвета на Европа, обявени преди няколко седмици, според които в редица домове обитателите са бити и малтретирани. Персоналът отрича върху настанените в Говежда да е упражнявано насилие. Притесненията на служителите и местната власт са, че срокът за изваждането на обитателите е твърде кратък, по-малко от 3 месеца, и че това ще се случи през зимата по време на извънредната ситуация заради коронавируса. Освен това, много от работещите в социалното заведение ще останат без работа, което ще доведе до тежки последици за целия регион. Те не трябва да се преместват. Те са психични разстройства. Ако се преместят, те ще се стресират още повече. Значи ние се грижиме не само за физическото им здраве, и за психическото. Значи ние се грижим и за тяхната социализация. Най-доброто, което може да се случи, е да се подобри материалната база и този дом да стане тип защитени жилища. Съгласно изискванията на закона. От света. Вечерен час, затворени заведения и контролно-пропускателни пунктове. Това са част от мерките на редица европейски държави за ограничаване на разпространението на COVID-19. Още за ограниченията и предстоящите празници вижте в следващата минута. Чехия вече действа вечерен час. От днес са затворени всички заведения. Хотелите, фитнес-залите, салоните за красота ще работят. Литургии ще се отслужват само при 20% от капацитета на църквите. От утре Словакия е в почти пълна карантина. Затворено остава всичко с изключение на хранителните магазини и аптеките. Взето е решение пътуванията да не се ограничават. Заедно могат да празнуват само по 2 домакинства. По-голямо смесване не е желателно.
От 28 декември Полша влиза в 3-седмична строга карантина. Зимните ски курорти ще останат затворени. Целта е да се справим с третата пандемична вълна, поясни здравният министър на страната. В Литва започва изграждането на 250 контролно-пропускателни пункта по пътищата в страната, чиято цел е да ограничи пътуването по време на коледно-новогодишните празници. Португалия наложи строги забрани за празничния 31 декември и 1 януари. В Германия регистрираха рекорден брой новозаразени за денонощие от началото на пандемията – над 33 700. За първи път тази седмица се заговори за претоварване на здравната система в определени региони. В Италия също регистрират ръст на заболели. През почивните дни на територията на страната се очакват засилени проверки, за да се избегне струпването на хора. В глобален мащаб болните от COVID-19 наближават 75 милиона души. Експертен панел препоръча на Американската агенция по храните и лекарствата да даде зелена светлина на ваксината на компанията Moderna. Очаква се агенцията да разреши използването на препарата следващата седмица. Това е втората ваксина след тази на Pfizer-BioNTech, която ще се използва в САЩ. Одобрението на експертния съвет дойде в деня, в който Съединените щати, най-засегнатата държава в света от коронавируса, регистрираха рекорден брой смъртни случаи – 3580. За 19-ти пореден ден расте и броят на хоспитализираните. А според американски медии и Pfizer-BioNTech и Moderna са получили имунитет и няма да могат да бъдат съдени при евентуални тежки странични ефекти. За днес е планирана вакцинация на вице-президента на САЩ Майк Спенс, а избраният за държавен глава Джо Байден е дал отрицателна проба за COVID-19, след като негов бъдещ съветник се е разболял. Междувременно, Европейската агенция по лекарствата ще вземе решение за одобряване на вакцината на Moderna на 6 януари. Продължават опитите за постигане на споразумение за бъдещите търговски отношения между Великобритания и Европейския съюз след Брекзит. Главният преговарящ от европейска страна Мишел Барние заяви, че Брюксел може да ограничи достъпа на британски рибни продукти до общия пазар, ако не бъде разрешен уловът за европейци в британски води. Темата за риболова е сред основните спорни точки между двете страни. Този час в Европейския парламент тече дебат по въпросите за Брекзит, а вчера евродепутатите настояваха преговарящите екипи да се договорят до неделя, за да може споразумението да бъде ратифицирано. След серия от разговори с Урсула фон дер Лайен, британският премиер Борис Джонсън заяви, че Лондон се готви за всякакви сценарии след изтичането на преходния период в края на месеца. Американските власти предупредиха, че мащабната хакерска атака, разкрита по-рано през седмицата, представлява сериозен риск за правителството и частния сектор. По информация на агенцията по киберсигурност и инфраструктура са атакувани редица министерства и прилежащите им агенции. Пробив в сигурността обявиха от Министерството на финансите и търговията, а по информация на Политико, хакери са имали достъп и до Националната агенция по ядрена сигурност на САЩ. Говорител на ведомството каза, че проблемът не е засегнал вътрешните мрежи и не представлява опасност за националната сигурност на страната. По-рано през седмицата се появиха подозрения, че зад атаките стои Русия. Москва нарече обвиненията безпочвени. Поредната историческа номинация в екипа на избрания за президент на САЩ Джо Байден за министър на вътрешните работи ще бъде посочена Деб Халанд. Тя е представител на коренното население на страната и е член на долната камера на Конгреса от щата Нью-Мексико. Ако кандидатурата й бъде одобрена, ще стане първата дама с такъв произход начало на ведомството. А голяма част от задълженията й ще бъдат свързани с проблемите на племената. Тя ще отговаря за 500 милиона акра федерална земя, 62 национални парка и ще работи с около 2 милиона души, коренно население от официално признатите 574 племена. В изказване за New York Times Халанд казва, че за нея ще бъде чест да е част от екипа на Байден Харис и да възстанови отношенията с племенните групи, разрушени от администрацията на Тръмп. Отново у нас министър-председателя Бойко Борисов връчи държавната награда Свети Паисий Хилендарски на професор Вера Найданова, доктор на науките, критик и теоретик в областта на филмовото изкуство. Отличието се връчва за изключителен принос за развитието на националната културна идентичност и духовни ценности. Професор Найданова отбеляза, че е посветила живота си на критиката и любовта към българското кино. Премиерът Борисов пък акцентира, че почетната награда днес получава личност с огромен принос.
развълнувана, защото знам кои хора са получавали тази награда и за мен тя винаги е била недостижима. Приемам тази награда като знак за уважение и признание на ролята на критиката в художествената култура. Българското кино се развива в момента. Страхотни сериали, и филми, и артисти, и творци имаме. Така че и за нас действително днес е хубав празник. Пазарджишкият театър посвети представление на лекарите и всички болнични служители и доброволци, които участват в битката с COVID-19. Директорът на театъра осигури покани за медиците. Постановката е специално подбрана заради техния рицарски дух. Те гледаха последното за годината представление на Дон Кихот, едно от най-силните заглавия на трупата. Такъв жест може да е животворен за хората от първа линия, споделя директорът Григор Антонов. Голяма част от хората вътре в тази система са под някакво огромно напрежение. 100% имат нужда от глътка въздух. И глътка смисъл да припознаят и своята храброст като вдъхновение. В техния лекарски дълг има много рицарство. Затова е подобаващ и изборът на спектакъла. Постановката на Маргарита Младенова «Дон Кихот» – текст и герой, които е особено важно да бъдат възкресени тъкмо днес. Тъкмо днес човека има нужда от това да се събуди паметта му за голямото добро, за големия човешки жест. След неповторимото си превъплъщение в рицаря на печалния образ, актьорът Иван Бърнев също подчерта родството на героя с специалните гости на спектакъла. Комисията им е като на Дон Кихот да се стражават с един невидим враг. На финала аплодисментите бяха и за артистите, и за медиците. Жестът е прекрасен, подаръците, които получихме, последните думи, които казаха и най-вече с прекрасната постановка. Това бе първата проява от инициативата на театъра «Солидарност с здравните работници», в която ще бъдат отправени още жестове към хората, борещи се с пандемията. Мъгливо е навън и днес. Да очакваме ли сняг поне за Коледа, ще разберем от Владимир Ковачев. Здравей! Добър ден! Много малко вероятно е да вали в празничните дни. Очакванията са да бъде и по-топло от обичайното за края на декември, особено в планините, където ще бъде и слънчево. Превалявани от сняг и от дъжд, но съвсем слаби ще има в началото на новата седмица. Подробности и след малко в прогнозата за времето. Благодаря ти и гледайте прогнозата за времето с Владимир Ковачев. За финал, коледно настроение в Майами, Флорида. Нямат сняг, но пък не им липсва коледен дух. Няколко улици в квартал в южните части на града са повече от пишно украсени. Елени, дядо Коледа в всевъзможни варианти, шейни, снежни човеци, хиляди лампички и километрични светещи гирлянди са малка част от декорацията на тези домове. Според собствениците им, които повече от десетилетия украсяват къщите и дворовете си, тази година доброто настроение е по-важно от всякога. А какъв по-добър начин от световете и светлината? А и така, най-малките обитатели на квартала са сигурни, че дядо Коледа няма да го подмине. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни, banetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!